голото. С събарнищите. Тъй часът е 5:20. Тръгнахме преди колко 10 минути. И сега се отправяме към Царева ливада. Още сме тук. Имаме още към 5 часа път. Минимум. И после сме към Габрово. Стигнахме от Габрово. Сега сме към Царева ливада. Маса. Като начало искам да ви благодаря на всички участници на нашия лагер. Виждам доста 2/3 стари лица и 1/3 нови. Аз предполагам, че всички вече ме познавате. Ще говоря за новите хора. Аз се казвам Кирил и ще съм водач на лагер. Това до мен е Васил, който ще бъде комендант на лагера. Томи, който ще бъде нас познат. Официално предполагам национален зимен лагер за 2016 година за открит. Ja, wie lebst du denn? Нямаме телефони. Добре. Включвате го.
има две такива, зелената и жълтата лампичка свери. И тръгвате. Тръгвате по границите на лавинното поле. Тръгвате. И тук отслабва. Отивате там, където е най-силно. Чувате ли го? Как се засилва? Не искам да се пипна. Това е тук. Сега може да ви се струва, че го лъжи или нещо, обаче аз не знаех къде е пипа. Не е така. Момчиле! Ето вижте така. Един новак иска да даде своето скаутско обещание. Тодор да дойде тук. Моля Симона да дойде тук. Да. Какво желаеш ти? Да стана скаут. Знаеш ли всекидневното задължение на всеки скаут? Да. Какво е то? Всекидневното добро дело. Добре, знаеш ли закона на скаут? Да. Коя 8 точка? Скаутите винаги взесили са тук. През честа си и през всички тук. Давам чест с съдима. Изпълнявам дълга си пред Бога и Отечеството. Да помагам на другите. Да помагам на другите. И да изпълнявам закона на скаута. Обещах. Добре дошъл. Здрави, скаут. Добре дошъл на плещите. Обещание, защото скаут семейство вече стана 32 милиона и половина. То се мини и така
интензивно. Всеки Тя час. вече се увеличи току-що се стрема още. Да. Това ви казвам, че се мени постоянно. И съм много щастлив, че всички сме тук. И съм много щастлив от нещата, които ще кажа сега. Скаут мирно. Екипа на главния скаут предложи, а председател на Национална скаутска организация реши, скаут Кирил Иванов да се присъди клас опитен скаут. Честито. На скаут Тома Соларов да се присъди клас опитен скаут. Къде си? Виждина. Този път съм. Всички знаете историята, всички знаете Саняна, трябва да помните на 10 тя да разбере какво всъщност е самолюбие. Да. Добре. Беше готова ли си? Всички ли бяхме в сън? Да. Имаше ли закуска? Мешка ли магоне? Да. Ама не съм добре съкъла. Да. Тоест не съм добре. Не. Добре ли съм се съкъла? Да.